Здравейте хора, надявам се никой не си мисли вече или все още, че е така наречения вълк, приказен герой черната шапчица, който има инвестиционно намерение към община Павликени за около 1 милиард лева, в което влиза завод за изгаряне на боклуци, че се отказал. Всъщност той не се отказа по никакъв начин, води съдебни дела в момента, които текат обжалвания на тези съдебни дела от РИОСВ, от граждански организации, от ти решаващи дори гражданското движение, от представители на бизнеса в община Павликени. И всички трябва да са ясно, че ако едно от тези дела на последна инстанция бъде спечелено от някой от противниците на този приказен герой, билото гражданска организация, представител на бизнеса, юридическо дружество от общината, РИОСВ или които и да е, се слага край на този проект. Тъй като това ще бъде последна инстанция в съда. И той няма да има какво направи вече, поне по законен начин. Надявам се, че никой не е забравил, че това е инвестиционно намерение, застрашаване община Павликени, не село Върбовка, не град Павликени или някое друго село в близост до град Павликени или до Върбовка. Застрашава от сериозно замърсяване на въздуха, водата и почвите на цяла централна Северна България. И това нещо трябва да е ясно. Аз бях един от първите, може би дори и първия, който го каза публично това нещо, че говорим за един радиус от 50 км замърсяване и то в първата година на работа на такъв голям завод за изгаряне на отпадъци. След първата година натрупването ще е още по-голямо, се замърсяват още територии след тези зони от 50 км и така нататък. Всички трябва да са наясно, че заработвайки един такъв проект, той ще си избие парите, които са вложени в него, които са близо по проект поне, близо. Парите в този проект, които са описани в инвестиционното намерение, са близо милиард лева. Той би си избил парите за около година. Това трябва да е ясно, работейки в такъв капацитет и замърсявайки в пълна степен. Тоест, какво следва, заработвайки такъв проект? Следва това, че година по-късно един радиус от 50 км бил е замърсен тотално в рамките на следващите 15, 20, 30, 40 години. Там няма нищо здравословно и екологично отглеждано в тези почви. Тази вода няма става за пиене, този въздух няма става за дишане. Праховите частици и всякакви останки от фурани и други вещества ще бъдат такива количества, че мястото в този радиус ще бъде негодно за живеене на практика. Но, може би, това е целта на един такъв проект. Да се превърне в сметището на Европа, да се замърси за 1, 2, 3, 4, 5 години и дори да се водят дела, да се мерят някакви работи, корупция, немерене правилно, немерене на време, немерене на място, на всякакви видове замърсители. Ще забавят този период в рамките на 2, 3, 4, 5 години. И докато след 5 години нещо се вземе някакво отношение по това, тези пари са сбити, тези милиард лева ще бъдат избити 5-кратно поне. Т.е. ще бъде печалата 5 милиарда вече. И да ще бъде затворен или не, няма никакво значение, тъй като това радиус 50 км тотално няма става за никакво живеене, за никакво хранене, за никакво пиене тая вода, за никакво други нужди, земеделски и житейски нужди, битови нужди няма става тая вода за употреба в този регион. А водата, знаете, че се влива в реки и така нататък, подпочвени се замърсяват, водата се движи, т.е. водата ще бъде в много по-голям регион, замърсен в рамките на тези 5 години. Така че това нещо просто не трябва да заработи. Скоро очакваме до седмица, може би да бъде насрочено едно от последните дела в
Върховен административен съд, които са обжалвания на делата срещу, които Петрургия води, срещу РИОСВ. И ще видим този път съдиите дали са корумпирани там и какво решение ще вземат. Тъй като в предходното решение имаше доста слабости от юридическа гледна точка и абсолютно недомислено решение от страна на въпросния съдия, който го е взел. Сега дали е недомислено или нарочно така премислено, за да бъде в полза на Петрургия, аз няма да коментирам. Но за мен категорично не е правилно. Така че стигнете се, хора. В момента предстоят местни избори. В тези местни избори не знам дали искате отново да изберете бившите управници, които са от БСП и една част от ГЕРБ ги подкрепяха в това и не само ГЕРБ, и всякакви други партии. Практически мнозинството беше оформено от БСП, ГЕРБ, местната коалиция и ДПС. Така че практически от всички партии, с малки изключения там от ГЕРБ, подкрепяха БСП, които начало с Манолов, който прие първи това инвестиционно намерение, и всички те от там от БСП и всички останали бяха чували изобщо, че ще има някакъв инсинератор. Той бил много полезен. Това друга тема, всички знаете историята, който не знае, ще му припомним, има видеозаписи, има документи по темата, и то доста. Надявам се никой да не е на мнение, че тези хора отново трябва да управляват. Тези хора са най-голямата пошлост, която е имало тук в община Павликени. И най-голямото недоразумение, което е управлявало тук. Това недоразумение, начало с този кмет на община Павликени Манолов, надявам се скоро бивш такъв, и множество кметови по населени места от БСП, както и тези хора в Общинския съвет, които са пълни недоразумения на негласуващите, защото причината са там са точно това, че хората не гласуват. Всички тия млади хора, които бяха по протестите, всички те, които подкрепяха протестите, протестиращите, бяха категорично застанаха зад хората, които се борехме срещу и продължаваме. Петрургия, всички те и голяма част от тях просто не гласуват. И аз не мога да разбера защо. Въпреки че с много от тях съм говорил, много. С някои от тях няма как говоря с 10 000 хора, но повечето ходят за гъби, на почивка, било неделя, било почивен ден за тях, трябва да се починат, били изморени от работа, били изморени от нещо друго и трябва да се починат в този ден. Ама то ще имало хора на урните, ама не дей така. Аз ходя от много години редовно да гласувам и хора няма. Хора няма да имам по тази причина, че не ходите ви да гласувате. Отидете, може да видите, че там някой ваш приятел стар ще срещнете. Може да видите някой познат в комисията, да го поздравите, който не сте виждали отдавна. Или пък да ви случи нещо хубаво по пътя там. Така че това разстояние обикновено до избирателните секции и в квартала, в който живеете, не е много голямо. Пеша обикновено се изминава за 5-10 минути. С кола също за толкова, тъй като града е малък и докато се запаля на колата, трябва да се угася и да се паркира. Така че разстоянието не е кой знае колко голямо. Може да отидете и гласувате. Да се измете този електорат, за да не кажа друга дума, веднъж завинаги от община Павликени, и те повече да нямат място тук. Да нямат глас, нито място, нито пък мнозинство. Защото следващия път,
Не се знае дали ще има следващ път, защото битката все още не е спечелена. Последният шанс и последната защита на нашето място за живеене, на нашата община е именно това. Предстоящите местни избори и вашия глас. Вашия глас, който точно той ще реши изборите. Точно вашия глас. Точно ти, който ни гласуваш и ти, който всеки път си намериш оправдание, че си изморен, имаш друга работа и трябва да отидеш до друг град или пък до село. Пък ти всъщност трябва да гласуваш в града по документи, ама трябва да отидеш до село точно в този ден. А гласуването отнема 10-15 минути. Сигурен съм, че голяма част от вас палят една цигара за толкова време, пият на кафе, излизат на терасата, гледат филм, слушат една-две песни или нещо подобно. Правите това по пътя към избирателните урни и отидете да гласувате и изметете този пошъл и негоден електорат веднъж завинаги. Аз бях Тодор Тодоров.